понеже доста небивалици се чуват тези дни и здравия разум е отстъпил на изключителен популизъм и неверни сведения, затова проведахме едно кратко съвещание и можем да кажем следното. Ваксините, вчера имаме колко? Към 7000 ваксини, то в почивен ден. Онзи ден имахме рекорд над 32 000 ваксини. В понеделник пристигат нови над 270 000 ваксини. Така че зелените коридори да продължават да действат. Разбира се, първа, втора, трета фаза, това, което приехме, също много ускорено да се ваксинира. Сиреч, всяко ново количество ваксини да се вкарва максимално бързо и да се поставят на желаещите. Така че, Ангелов, продължавате в тази посока. На 20-то място сме в Европейския съюз по заболяемост, 14-дневна. Това, което ние постигаме, не може да бъде постигнато от голяма част от европейските страни, които са с много по-висок индекс на строгост на мерките. По отношение на вакцинирането, изключително голям интерес има на зелените коридори. Днес, в зависимост от наличните ваксини, за фазите ще решат на вакцинационния щаб при обезпечаването на фазите да продължат зелените коридори. Хубавата новина е, че този месец пристигат всеки понеделник по 274 000 от Pfizer и последният ден на 31 май пристигат първото голямо количество, двойно 410 000 ваксини, по 36 000 пристигат всяка седмица от Moderna. Така че абсолютно нуждите на българското общество са обезпечени.